Много ми е приятно да кажа здравейте на моята гостенка в предаването днес, доктор Ксения Кмецка. Тя е специалист в областта на неврологичните заболявания и по-специално на множествената склероза. Това всъщност е и повода за гостуването. Добре дошла! Благодаря Ви, че ме поканихте. А, една наистина много а, тежка диагноза, трудна болест. А, може би за хората, които не са се сблъсквали с нея, не говори толкова много, но така искам и се да започнем от, от самото начало, тъй като Вие се срещате ежедневно с много хора. А, как да кажа, кое е най-трудно в професията Ви като а, начина по който трябва да кажете на пациента, че има тази диагноза или кое? По-рано това заболяване не беше толкова известно или всички млади хора, чувайки множествена склероза, асоциацията беше с някакви паметови нарушения при възрастните хора. Да. Но в последните години заболяването придоби известност в добрия и в лошия смисъл на думата, заради това, че заболяването започва понякога с много невинни оплаквания. И често даже и лекари не могат да установят в началото някаква симптоматика при неврологичния преглед. И така минава време, докато се постави диагноз. Но тъй като сега съществува първо много голяма информация и от самите лекари, дори общопрактикуващите, могат по-бързо да се досетят, че пациента трябва да посети невролог, а неврологът го изпраща при специалист по рентгенова диагностика и се провежда най-важното изследване – ядрено-магнитен резонанс. В страната вече има много, така че може би сега вече бройката се увеличава доста на пациентите, които са диагностицирани в България, но това се дължи и на по-бързата диагностика. Да. Но, казах и в отрицателния смисъл, защото понякога млад човек, дори без да има проблеми в гръбнака, по една или друга причина, дори след ставане от сън, усетил леко тръпнене в ръката или пък някаква неприятна криза на главозамайване или световъртеж по-точно и веднага си мисли за множествената склероза. Така че въпросът е... Да има повече тесни специалисти в областта на това заболяване, да. за да може да се диагностицира правилно. И за това е и нашата кампания, съвместно с Асоциацията по множествена склероза, точно за това да разясним кога и къде трябва да отиде пациента. Важно ли е много, т.е. за да се диагностицира болестта, задължително трябва да има ядрено магнитен резонанс? Да, определено. Да. Без него не може да се постави диагнозата. Обаче, разбира се, има и други заболявания, които могат да имитират подобна картина на множествената склероза. Да. Заради това често се налага да се правят и допълнителни изследвания, както кръвни имунологични, така и ломбална пункция, т.е. да се вземе от гръбначно-мозъчната течност и да се изследва, за да може да се види дали има типичната картина за множествена склероза. Да. Доколкото аз знам, тези плаки, които са а, миелиновата... миелиновата Вид възпаление е това, да. при което настъпва оголване на нервните влакна от обвивката, която е разположена като маншончета а, и се нарича миелинова обвивка. За разлика от електрическия кабел, който провежда а, тока само за да светне лампата по медната жица, и няма значение каква е обвивката, черна или бяла, тънка или дебела пластмаса, т.е. изолацията, то М -м -м. в човешкия организъм влакната не могат да проведат токовите, защото това са импулси. Нали? Ние в нашето да. тяло, в главния и гръбначния мозък имаме вириги. От такива нервни проводници, за да се дигне ръката ми, за да си а, пазя добро равновесие, дори ви да виждам, да. трябва да са и обвивките цели. Те са разположени под формата на маншончета и възбуждението прескача този в тези престъпвания от маншонче до маншонче. Тоест, когато човек е болен, сигналите не се предават както да. при здравия. Да, и се появяват най-различни симптоми, които отначало могат да бъдат и преходни. Да за няколко дни, седмица, дестина дни. И така и човек дори сам пък да си го обяснява с друга причина. Да. Тежест в краката, често се обяснява с умора. Дори лекарите, пациента казва, че има слабост в крака и го провлачва, но се обясняват с проблеми в кръста, без да има съответният пациент болка в кръста. Да. Така че пак идваме до а, това, да се отиде при Невролог, който да снеме неврологичния статус, да насочи пациента за изследванията, които трябва да докажат тази диагноза. Да, имайки вече диагнозата, това, което знам аз, че тази болест е много индивидуална и протича по различен начин при хората, не може да се каже един с един еднакъв случай. Да, това е коварството на това заболяване. Още а, професор Шарко, един велик учен поставил Основите на съвременната неврология. Французин, който е описал болестта, е нарекал великата имутаторка, че може всякакви симптоми да има, и че за съжаление само времето ще покаже, каква е формата и как ще се развие заболяването. Не може да се прогнозира. Има много тежки случаи при нали, инвалидизация. Има и по-леки обаче, доколкото знам. Да. Казахме, че не можем да предвидим хода. Но за разлика от а, едно време дори преди 2000-та година в България нямаше специфично лечение за това заболяване, да. докато сега то може да се контролира. И всички корифеи в Европа и в Америка, професорите, които са тесни специалисти в тази област, казват дори с риск. Да ликуваме някой доброкачествен случай. След малко ще обясня какво е доброкачествената форма. Да. Тогава да се започва лечение още в началото, при поставяне, при поставяне на диагнозата, а не да чакаме да се случат така нещата, че да се развие някакъв тежък пристъп и да може после да не можем да. Се справим с инвалидизацията. Да, може би да кажем също така, че е типично за тази болест, нали са тези пристъпи, които, доколкото знам, могат да имат различни поражения. Да, пристъп означава, поява на нови симптоми, като те, както казах няколко пъти, те са толкова различни. Да. Може да започне с загуба на зрението на едното око, като човек си ляга здрав и сутринта ни вижда. И тогава имаме така една приказка. Очния лекар казва, нищо няма в окото. М -м -м. Работата е за невролог, защото всъщност настъпва тази демиалинизация, възпалителна демиалинизация в нерва зад окото. М -м -м. Изтръпвания, замайвания, залитания. А, понякога започва само с а, смущение в уринирането, чести, позиви mm -hmm. и частично а, невъзможност да се задържи урината, без да има друга симптоматика. Многолика полез, но така или иначе, невролога е този, който решава, има ли обективно нещо в а, при прегледа на този пациент, и, както да. казах, се насочва за изследвания. Но. Тогава, ако диагнозата е сигурна и са изключени другите възможности за поява на такива петънца при ядрено-магнитния резонанс, плаки, както ги наричаме, тогава вече се отива в университетските болници. А, има и в университетските градове в провинцията, в София са няколко, за да се реши каква профилактика. Да, Ние имаме е е, много медикаменти, но всички те са за контролиране на болестта и никой не може да гарантира, че даден препарат ще действа. Да. Но затова пък има вирига от препарати, разпо, а, разпределени в три групи и според тежеста на заболяването. Леките случаи означават, че имат много редки пристъпи и така могат години наред нали, да се чувстват добре. Да. Работят, социализират се и така нататък. Но част от тези пациенти, като 10 години са минали от началото на заболяването, тогава може да има и 2-3 пристъпа, но след това следва дълго време. Говоря и за тези времена, когато не е имало лечение. Но след това те пък могат да тръгнат директно в прогресивната форма, която може да бъде да настъпи след 10-15 години, дори и преди това да е имала модифицираща терапия, както я е наричаме ние. Точно заради това корифеите казах, че ни съветват с риск някой доброкачествен случай да лекуваме, но по-добре да се намесим в този сложен имунен процес, отколкото да оставим пациента. И изведнъж, когато той е на 35-40, ако се е разболял на 18-20 изведнъж да, получи, да прогресира и инвалидизацията да го доведе до инвалидна количка или гло. Също мисля, че е добре да кажем, че вие сте привърженик на традиционната медицина и на леченията, които са не спадат към групата на силно альтернативните, които станаха не, популярни. Защото съм лекар да съм традиционната медицина да използвам, а защото много а, така време вече съм. Сраснала тази дума ще употребя с а, пациентите, но и с а, доста информация от научна гледна точка. Да. Много е сложна болестта. Точно заради това, вече в последните години, поради това, че се а, така, създадоха и фундации, а и се разпространява в интернет възможности на нетрадиционната медицина, съм видяла практически много запуснати случаи, защото са се поддали ей така на течението и използват какви ли не хранителни добавки, диети, драстични понякога, дори гладолечение и след това съм виждала много тежки пристъпи. Да. Нямаме достатъчно време за да разкажа от практиката си колко разочарование са притърпяли пациентите, които не са се а, така допитали до специалист тесен който да се занимава и да а, знае всички възможности за и рискове на това заболяване. Но аз не съм против всичко от нетрадиционната медицина. Първо и да има медикаменти. Той трябва пациента да знае, че ще провежда и рехабилитация, че има а, наистина така някои неща, които може да си подпомогне, ако ти и с а, а, йога, различни форми, нали? Да. Но да се разчита само на това, значи те могат да бъдат добавка към методите на лечение с медикаменти. Съпътстващи по-скоро, но не и само Разбира това. се, има да. моменти, в които вече, ако лекарствата не действат и нали, инвалидизацията напредва, ние оставаме безсилни и доли повече разчитаме, но на рехабилитацията, на трансмагнитна стимулация, това се прави в нашата университетска болница Светина Ум в физиотерапията, дори има и отделен стол за тазов резервуарните нарушения. Тоест, ние трябва да действаме комплексно, когато обаче болния се влуши. Да. Целта на тези медикаменти, всичките групи, които съществуват, ние трябва да сме наистина доволни, не а горди, че в България ликуваме с медикаментите. А, така както ликоват в а, Европа и Америка, а те са много скъпи и цяло 100% ги поема националната каса. Да. Като тези медикаменти се преценява, дори и какъв да бъде старта с кой медикамент, ако има а, липса на въздействие и се влушават, както да има чести пристъпи пациента или пък ядрено магнитни резонанс показва, че възпалението се развива, тогава сменеми други медикаменти всичко може да се дирижира, но когато се започне в началото. Да. Може би да кажем а съвсем практично за хората, които вече имат тази диагноза. Вашия съвет е към кого да се обърнат? Като... Апела ми и за това сега ще направим посещение по, при отделни в отделни градове, в които няма достатъчно информация, няма и достатъчно специалисти, да. че е, България малка трябва да се намери начин да се консултират в е, тези е, университетски болници, където има и комисии за определени на лечението. В болница Светина Ум, даже днес се провежда е, ден на отворени врати, има специален отделен кабинет, който има а, щатен лекар и сестра и те поемат от а, 8 до 3, 15.30 обажданията на пациенти, записват се пациентите както за комисия, така и за а, прегледи, за да се обсъди възможността за някакво лечение или пък да се препоръча рехабилитация. Да. В зависимост от стадия на болестта. Последен въпрос, аз исках да го вмъкна, но не успяха. Казахте в предварителния ни разговор, че за годините, в които вие се занимавате с тази болест, те изобщо не са малко, че в последните години много се е развило лечението. Изключително в областта на неврологията Бих казала, че най-големия напредък по отношение на медикаментите. Ние не знаем каква е причината. Приемаме, че е комплексна, че се наместват много фактори, а, вътрешни, що се отнася до а, имунната система, до нагласа на имунната система, защото това е вид алергия спрямо мозъчна тъкан. Да. Освен това, а, има и много фактори на външната среда, като ниското витамин. Д3, yeah. също, нали. Много са факторите. А, тук е мястото, обаче, да кажа относно диетите. Yeah. А, не само, че посещаваме конгреси в Чужбина, но а, двама от водещите учени в първата тройка единият в Канада, другия в а, Европа. Идваха тук, в България, на нашите неврологични конгреси. И аз, не случайно, зададох въпроса пред цялата аудитория, около 350 души, каква диета препоръчва на своите пациенти. Професор Коми, който завежда една огромна клиника, както клиника за лечение на болните, така и експериментална медицина, и той каза нищо да живеят в комфорт с себе си. Може би само единствено може да ограничат животинските мъзнини да. и да повишат растителните. Така че тези а, залитания, които а, се така препоръчват от а, в кавички специалисти да. а, за нетрадиционна медицина, понякога играят много-много лоша роля в състоянието на пациента. Да, вие сте казвали, че сте виждала хора след такива терапии в много тежко да, състояние. Да, да. Това е хубаво да се знае, защото мисля, че нали, хората те не са виновни за това, че го правят, но а, са склонни да приемат само и само с идеята да спасат близкия си човек. Най-различни неща, които чуват от тук-там. Така че, мисля, че най-добрият съвет е винаги да се консултират наистина с да, добър специалист. виновни сме до голяма степен ние, лекарите, че няма достатъчно тесни специалисти, които. Да знаят, че пациента не е дошъл само за поставяне на диагнозата, а се изисква и психологическа подкрепа, че трябва да бъде изслушани по лични въпроси, по социални въпроси и да, бъдат, да се чувстват така, пациентите по-близки до лекара. Така че за това виреят такива хора, фундации, нали, които им дават съвети. Нали? И лесно е човек, търсейки а... Подобрение в състоянието или по-добра прогноза, да посяга към нетрадиционни методи или а, драстични диети. Да, и последно връщаме се на това, нали, че залагаме на традиционната медицина, а, искам и се така малко по-оптимистично да завършим. А, това не е някаква присъда. Все пак има случаи, в които хората успяват дълго да живеят добре с болестта, нали. Точно това искам да кажа, че в крайна сметка болестта ни е присъда. Ако ти гледаш на нея като една даденост, просто така се е случило. Има много по-страшни заболявания, които до ден днешен нямат лечение. Да. Докато тук имаме серия а, от медикаменти, които само касата а, плаща 14 вида медикаменти, а пък... А, толкова се работи и в клинични проучвания. И тук е място също да кажа, че някои казват, не искаме да са опитни зайчета близките. Да. Това е най-неправилната дума. Аз мога да твърдя с цялата си отговорност, че сме спасили много пациенти, които участваха в клинични проучвания да. поради липса на възможност, така че инвалидизацията им там, ни изчисляваме и ни оценки е по-висока докато в клиничните проучвания могат а, да ходят и даже с едно помощно средство. Де. За това, разбира се, и тук трябва да има доверие между лекара и пациента М -м. и да се борим, защото се се надявам, нали, че ще доживеем по-сигурни в а, ефективността с медикаменти. Да. Смятате, че се развива в положителна много, посока много медицината? Много се развива, особено в последните 4-5 години. А, така или иначе, а, просто с човек, който не е наблюдавал такива пациенти, не може да разбере колко съм а, наистина ентусиазирана на тази тема, защото много хора остават а, така в а, а, обичайната си среда, без инвалидизация, пристъпите а, така се овладяват и все повече вървим напред в тази сложна болест. Чудесно е това. Нека това да е финала на нашия разговор. Аз обещавам на нашите слушатели, че ще намеря програмата ви с тези посещения извън София, защото понякога нали, хората, информацията не стига до тях. Чрез нашия сайт ще я разпространим. А на вас ви пожелавам така, все така всеотдайно да се отнасяте към професията и вие да сте жива и здрава. Много благодаря.